Здравейте на всички! Днес в днешното видео ще поговорим малко повече за отслабването. Може би много от вас са правили опити да отслабнат, но многократно са се провалили и вече се чувствате демотивирани и си казвате това не е за мен и се отказвате. Може би доста често проблема идва не само от нестриктно спазване на диетата и от неподходящите тренировки, а от прекалената информация, която получавате от всевъзможни сайтове, статии, треньори, приятели и кой ли още не. А вие реално не знаете процесите на тялото и как да го накарате да изгори тези нежелани мазнини. Вечерято наближава и доста хора са решили да подобрят формата си. Но как да стане това? Може би с отслабване, примерно чрез гладуване или да ползвате някаква диета, примерно 90-дневна диета, грейпфрутова диета, диетата на, примерно, Бай Пешо, който е известна личност и няма никаква представа от хранителни режими. Или като цяло съм чувал какви ли не диети, но предполагам и вие, но това не е начина. Най-важното условие да гориш мазнини и да изгаряш калории е да си в отрицателен калориен баланс или така наречения калориен дефицит. Казано с по-прости думи, трябва да приемаме по-малко калории чрез храната, отколкото да гориме. Тук няма да ви давам формули да смятате калориите си, а просто намерете в интернет калориен калкулатор и въведете вашите данни и той сам ще направи необходимите изчисления. Когато сте в калориен дефицит и горите мазнини, нивата на хормона лептин в тялото се понижават и в резултат на това метаболизма се забавя, апетита се засилва, теглото не помръдва и мотивацията ви отслабва. Общо взето с течение на времето, спазването на хранителен режим става истински яд и обикновено точно заради това толкова много хора се отказват след първите няколко месеца. Причината е не само слабата воля, причината е, че механизма за оцеляване на тялото работи срещу вас, но не бързите да губите надежда, съществува начин да надхитрите тялото си и не само да се налага да намалявате калориите до опасно ниски нива и да правите кардио с часове. Всъщност тайната съставка е нещо, което определено ще ви допадне и лично аз в подготовката си чакам с нетърпение, а това са зареждащите дни. Те представляват планирано увеличаване на калориите, но преди да изпаднете в неистова радост, бързам да уточня, че не може да ядете каквото и колкото си поискате. Това не е толкова просто. Ключовата дума е самоконтрол. Ако спазвате това правило, зареждащите дни ще ви дадат редица физиологични и психологични ползи. Ще намалите риска от преяждане и ще регулирате апетита си. Това ще повишава нивата на допамин и лептин, което прави спазването на режима много по-лесно и естествено ще възстановява гликогена на мускулите, което ще даде до повече енергия в тренировките ви. Първата стъпка е да определите колко често трябва да зареждате. Ще ви кажа някои насоки, които ще ви помогнат. Ако тепърва започвате, имате доста засваляне и още се в ранна фаза на хранителния си режим, стартирайте с един зареждащ ден на втората или четвъртата седмица и следете как това се отразява на тялото ви. Ако вече сте минали няколко месеца от началото на вашия режим и нямате енергия, мотивация и свалянето на килограмите става по-бавно и трудно, започнете да включвате по един зареждащ ден всяка седмица. Ако вече ви остават пък съвсем малко до крайната цел, но ви е трудно да понижите процента на подкожни мазнини до желаното ниво, започнете да зареждате примерно на всеки четвърти-пети ден, за да се предпазите от загуба на твърде много мускулна маса. Разбира се, тези срокове трябва да ви служат единствено за ориентир, защото тялото на всеки човек е различно и действат по различен начин. Наблюдавайте какво се случва и вземайте адекватни решения,
според резултатите, след като определите колко точно и колко често ще включите вашите зареждащи дни, трябва да изчислите калориите за всяко зареждане. И да, точно така, не може да ядете колкото си поискате. Трябва да сложите някаква граница. В общия случай препоръчам калориите да се увеличат до тези за поддържане или малко отгоре, да речеме, вашите калории за поддържане на теглото, без да сваляте, без да качвате килограми, са примерно 2500. Вие сте в калориен дефицит, искате да изгорите мазнини и приемате 2000 калории. То реално в зареждащия ден трябва да приемате примерно 2700 калории, което ще ви е напълно достатъчно. Ако за зареждащите дни са ви по-често, то калориите трябва да са примерно 2400 в зареждащ ден. За да повишите максимално нивата на лептин, в зареждащите дни трябва да се храните последния начин. Приемайте примерно по 1,5 грама протеин на килограм тегло, ограничете мазнините примерно до 40 грама, а всички останали калории, за да не си набавите от сложни въглехидрати, като рис, картофи, пълнозърнен хляб, паста, овесени ядки, както и бързи въглехидрати, примерно като банан, мед или други плодове. Може да се чудите защо толкова много въглехидрати, защото приемът на въглехидрат е най-ефикасният начин за повишаване на нивата на лептин. И на второ място идва протеинът, който пък освен това забързва и метаболизма. И трябва да знаете, че пък мазнините не оказват особено влияние върху нивата на лептина в краткосрочен план, а алкохолът дори ги понижава, така че избягвайте изцяло в зареждащите дни да приемате алкохол. В общи линии трябва да поддържате приема на протеин и мазнините в същото ниво, както обикновено в обикновен ден от вашата диета. Значително увеличете приема на въглехидрати, за да повишите лептина и да възстановите резервите на гликоген. И тук трябва да ви предупредя, възможно е след зареждащия ден да се чувствате малко по-издути, малко по-напълнели, но не се притеснявайте, това е напълно нормално, защото приемът на въглехидрати води до задържане на вода в тялото. Приемете го като една малка крачка назад и две големи крачки напред. Стига да се придържате към правилата, които съм ви казал, зареждащите дни наистина работят. Ако наистина искате сериозни резултати в отслабването, не само разчитайте на храненето, а трябва да започнете да тренирате по-усилено. Масово виждам в залите хората просто идват, правят си някакви упражнения, наблягат на разговорите, на чатенето, на селфитата, а реално така резултати не се постигат. Тренировките увеличават енергоразхода, броя на изгорените калории и създават правилна хормонална среда за мобилизиране на горене на мазнините. Ако правите само кардио, в даден момент ще изгорите мазнините, но ако не сте работили за оформяне на мускулатурата си, кожата ще увисне, тялото ще изглежда отпуснато и като цяло не мисля, че резултатът ще ви допадне. С две думи, ефектът ще е просто кожа и кости. Първо, започнете с загрявката във вашата тренировка. Отделете примерно 5-10 минути, за да подготвите тялото си за предстоящо натоварване. Добрата загрявка стимулира притока на кръв към мускулите, отваря дробовете и плавно ускорява сърдечния ритъм. Всичко това ще ви позволи да дадете максимум от себе си по време на тренировката и да постигнете по-добри резултати. След загрявката вече идва ред на същинската част от вашата тренировка, а именно силовите упражнения, които оформят и стягат тялото, поддържат метаболизма на високи обороти, стимулират производството на важни хормони и имат куп други ползи за здравето. Ако нямате особен опит в залата, обикновено е така при хора с по-наднормално тегло, добре да знаете и да започнете по-предпазливо. Заложете на кръговите тренировки, натоварващите равномерно на различни мускулни групи от тялото. За всяко упражнение избирайте такава тежест, че да може да направите всички повторения за серията. И все пак не трябва да ви е прекалено леко и лесно.
Самата тежест трябва да бъде балансирана между двете. Опитайте се да се натоварите достатъчно добре. Между отделните кръгове на тренировката ви дайте достатъчно време да си поемете въздух и пулсът да се нормализира. Може да започнем с почивки примерно от 2 минути и да ги намалите след това, като придобиете повече опит в залата. Ако правите упражненията по-отделно, а не кръгови, почивайте средно от 30 до 60 секунди между сериите. След като приключите вече с силовата тренировка, е добре да забавите темпото и да нормализирате сърдечната дейност. Рязкото спиране на натоварване не е подходящо, защото кръвообращението се нарушава, притокът на кислород в мозъка става недостатъчен, което води до неправилно чувство за умора, замаяност, дори световъртеж. И тук вече идва ред на кардиото, с което ще завършим нашата умна тренировка. Много хора правят грешката и започват първо с кардиото и след това преминават към силовите упражнения. А правилният начин е, след като вече сте изчерпали гликогена на мускулите по време на силовата тренировка, тялото се насочва към складиране на мазнини като източник на енергия и така кардиото ви позволява да ги мобилизирате и изгорите. А колко време примерно трябва да продължи примерно една кардиосесия, примерно от 20 до 30 минути ще са ви напълно достатъчни и съвсем не е нужно да примерно да тичате. Може да вървите умерено под наклон на пътеката, да въртите на велоергометъра или на крос-тренажора. Възможности са просто много, може сами да си решите, което на вас е по-подходящо. Това са реално основите, които може да положите. Те ще ви помогнат да поемете по правилната посока към целта си за подобряване на вашата визия. И в случай, че не може да се справите сами, може да се насочите към моите услуги, които предлагам в сайта ми stanimiretov.com. Режимите, които предлагам, се изготвят на базата на анкета, която попълвате, съобразявам се с храните, които предпочитате, с досегашния ви опит в залата, с свободното ви време и с много други фактори. И през целия месец март хранителните режими, тренировъчните, ще са почти на половин цена. И естествено, ако ви харесват видеята, може да се абонирате за канала, може да ме последвате в социалните мрежи, да ме подкрепите като спортист, може да си поръчате от протеина ми на сайта strong-energy.com или на сайта stanimiretov.com, да влезете в моята телеграм група, която ще оставя линк отдолу под видеото. Там може да ми задавате въпроси напълно безплатно. На лични съобщения отговарям на всички от вас. И това от мен. Дано да ви е харесало видеото. До следващия път.